Когато сме сигурни, че по кожата на пациента съществуват образования, които са безопасни за премахване, ние можем да ги лекуваме с помощта на лазер. Имаме разнообразни лазери. Когато образованието е склонно да кърви много при примахването му, използваме един вид лазер. Когато болезнеността е важна, особено при малки деца и при чувствителни пациенти, използваме лазер, при който почти не се усеща нищо по време на примахването. Има значение и региона, който трябва да лекуваме. По шията използваме един лазер, по лицето друг лазер, за тялото трети лазер. Има значение цвета на образованията, които примахваме. Когато образованието е червено, използваме един лазер, когато е с цвета на кожата или кафяво, използваме друг лазер. Има значение колко е навдигнато образованието. Когато образованието е навдигнато, използваме лазер, който изпарява. Когато образованието е почти на нивото на кожата, използваме високоселективен лазер, който въздейства само върху клетките, изграждащи образованието, без да засяга околната кожа. Когато образованията са вирусни, използваме аспирационна система. Изключително важен факт, който предпазва както нас, лекарите, така и самите пациенти от вдишване на жизнеспособни вируси, които могат да бъдат причина за поява на рак по гласните струни и по дихателните пътища. Това е метод за безопасност, който за съжаление се пренебрегва на много места в България, а е изключително важен както за пациентите, така и за лазерния персонал.